Някой от вас знае ли за пирамидите, намерени в Антарктида? За кървавият водопад? Предполагам, че част от вас да, а част от вас не. Приятели, днес в този видеоклип ще споделя с вас за много тайни, мистериозни и скрити находки, намерени от учените в Антарктида. На пръв поглед няма да повярвате или по-скоро няма да искате да повярвате, но това е реалността. Както съм ви споделял в моите предишни видеоклипове, моята цел е да постигна 100 000 абонати в YouTube в близките месеци. Бих се радвал на подкрепа от ваша страна с един лайк, един коментар и абониране с камбанка задължително. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Може би Антарктида е едно от най-изолираните и отдалечени континенти на нашата планета. Тя е почти изцяло покрита с лед и сняг, така че никой не може да остане да живее там завинаги. Но въпреки това, Антарктида крие много тайни, за които много малко хора знаят. В новото ми видео ще ви разкажа за 9 секретни неща, които са били намерени на този таинствен континент. Кървав водопад. Можете ли да си представите реакцията на изследователите, които първи са забелязали кървавият водопад в Антарктида? Вероятно са били много изненадани, след като са видели червената течност, която се стича от ледника и пада от височина на 5-етажна сграда. Някои хора буквално ще си помислят, че водопада кърви, а други, че кървавият водопад е резултат от неуспешни експерименти на учените. Но истината е много по-надалеч. Този водопад е открит за първи път от австралийският изследовател и географ Грифит Тейлър през 1911 година. След откритието, учените са започнали да изразяват своите предложения за водопада. Някои са смятали, че необичайният цвят на водопада се дължи на наличието на някои водорасли в ледника, които променяли околната среда. Дори са предположили, че червеният водопад е доказателство, че нашата Земя страда от силно замърсяване. На учените е отнело 100 години, за да установят окончателната причина за явлението. Оказало се е, че червената течност е струя от високо съдържание на железен оксид, изтичащ се от соленото езеро, който се намира под дебелите ледници. Заслужава си да се отбележи, че кървавият водопад доказва, че животът може да съществува при най-тежките метеорологични условия. И става въпрос не само за земните условия, но и за възможността за подобни бъдещи животи на други планети в Слънчевата система, включително за живот под ледените шапки на Марс. Правоъгълни айсберги. В допълнение към факта, че ледниците и айсбергите в Антарктида могат да издават плашещи звуци, те също могат да приемат и най-различни и невероятни форми. В случая правоъгълни форми. Ако смятате, че това не е изненадващо, тогава си спомнете кога за последно сте видели създадено такова ледено чудо от самата природа. През октомври 2018 година учен от НАСА Джереми Харбек е заснел правоъгълен айсберг, който е бил открит в северната част на Антарктида. Поради особената си форма е била наречена айсберг с форма на плоча. Снимката с айсберга бързо се е разпространила по целият интернет. Някои любители на конспирациите са предположили, че този айсберг може да е извънземен космодрум или тайно правителствено убежище, но отговорът е много по-прост от очакваното. Айсбергите от плочи понякога се откъсват от ледниците и тяхната правоъгълна форма с гладка повърхност може да изглежда сякаш те са се откъснали съвсем наскоро. Така че следващият път можете да се похвалите пред приятелите си за произхода на правоъгълните айсберги. Пирамиди. Преди години в интернет се е появила съвсем обикновена снимка от Google Maps. В една от областите на Антарктида е заснета някаква пирамидална структура. Тази находка е шокирала милиони хора по света. Тя е била заобиколена от ледници и външно е наподобявала египетските пирамиди. Но как е възможно това? Защото, както знаете, древните египтяни не са обитавали Антарктида, тъй като това би било просто безсмислено. На Южният полюс е било и е много студено, колкото и е сега. Така че възниква въпросът, кой изобщо би могъл да построи тази пирамида. Любителите на конспирациите смятат, че това е дело на извънземните. Според тях, строителите на пирамидите в Антарктида са същите и са строителите на пирамидите в Египет. Особено интересно е, че това не е първото подобно сензационно откритие. Между 1910 година и 1913 година геодезисти са открили първата пирамида в Антарктида, която по-късно използват като ръководство за картографиране. Пирамидата от изображението на Google Maps е станала вторият такъв в Антарктида. Някои хора смятат, че може да е част от неизвестна гора или планина, която е скрита под дебелината на леда и снега.
Секретната база на Третият райх. През 1936 година Хитлер е завършил подготовката си за Втората световна война. Според неговите планове тя е трябвало да започне през 1940 година. Така че в продължение на 4 години той е търсил нефтени находища и запаси от китова мазнина, в случай, че Третият райх бъде блокиран за внос. За тази цел той е изпратил експедиция в Антарктида, за да извлекат китова мазнина. Преди немците, Норвегия от дълги години се е възползвала от това. За ръководител на експедицията е бил назначен Алфред Ричър, който вече е имал богат опит в полярните експедиции, в резултат от което през 1939 година корабът Швабия е пристигнал под контрола на Ричард. През 2016 година руски изследователи са открили в Антарктида тайната нацистска база. Основана е през 1942 година и изоставена през 1944 година. В базата са били открити повече от 500 различни артефакти от Третият райх, които са били перфектно запазени в този суров климат. Странни звуци. Вероятно си мислите, че такова безлюдно и изолирано място като Антарктида трябва да е много тихо, но това не е така. Този континент е известен с това, че на него са били записани едни от най-зловещите и мистериозни звуци в целия свят. Въпреки това, науката все още може да обясни някой от тях. Например, през 2014 година вниманието на учените е било привлечено от странни звуци, които са били записани близо до ледника Рос. Изучавайки плаващите ледове в тази област, след консултация с звукови експерти и геолози, учените са стигнали до заключението, че тези звуци се причиняват от ветровете, които предизвикват вибрациите на горните слоеве сняг, преминаващи през ледника, и тези звуци се променят в зависимост от температурата на околната среда и времето. Но с ледника Ларсън нещата са различни. Когато големи айсберги се откъсват от ледника, тук се чуват много страшни звуци, които нормален човек не би могъл да ги опише. Следи от НЛО. Някои хора смятат, че извънземните могат да използват отдалечената от останалите континенти Антарктида като място за своите дейности и цели. През 2018 година в интернет се е появило изображение от Google Maps, където ясно са показани следи от катастрофа на летяща чиния на един от ледниците на Антарктида. Това изображение буквално е подлудило всички любители на конспирациите, но ако летящата чиния наистина се разбила и забила в ледника, тогава близо до мястото на катастрофата би трябвало да намерят труп на извънземното. Всъщност всичко е много по-просто. Учените смятат, че подобна следа в ледника може да бъде оставена от някакъв голям камък в резултат на лавина или свлачище. Ако вземем тази гледна точка, тогава снимката с падналата чиния става по-разбираема и ясна. Може би следващият път можем да открием следи от извънземни, които населяват други територии, кой знае. Екосистема под айсберга. Антарктида е континент, покрит със следници, без градове и постоянни жители. Тук живеят няколко вида животни, както и учени, които следят този мистериозен свят отблизо. Но на това място често се случват невероятни събития. Например, през юли 2017 година айсберг с тегло трилион тона и площ от 5800 квадратни километра се е откъснал от ледника Ларсън. Когато ледената маса се е приближила към морето, учените са открили, че цялата екосистема, която е била скрита от древният свят в продължение на 120 000 години, може да се намира под айсберга. Учените незабавно са събрали цели експедиции, които са изследвали екосистемата, в резултат от което са успели да открият много древни живи организми, които преди това са били непознати за човечеството. Изучаването на отцепилият се айсберг все още продължава. Гореща точка. Глупаво е да се предполага, че може да има горещи повърхности в ледената Антарктида, но всъщност през ноември 2018 година е било проведено проучване, въз основа на което, както се оказало, под арктичният слой съществуват така наречените горещи точки, чието размер е 3 пъти по-голям от Лондон. Със сигурност ще отнеме много време, докато тази точка разтопи целият леден южен полюс. Но сега, поради въздействието на температурата на горещата точка, ледът в Антарктида е започнал малко по малко да се топи. Мнозина смятат, че тази гореща точка може да е някакъв подземен вулкан, но учените твърдят, че топлината идва от радиоактивни скали, разположени в горната част на земната кора. След дълго проучване, изследователите, които са изследвали 3 км от този леден слой, разположен над горещата точка, са стигнали до извода, че не е ясно как радиоактивните скали са покрити с дебела ледена покривка. Кратери.
Преди около 250 милиона години огромен метеорит е паднал в района на сегашната територия на Антарктида, наречен земя Уилкс. Района се намира в източната част на Антарктида. Смята се, че този метеорит е провокирал масовото пермско измиране, което е най-голямото масово измиране в историята. Кратера е бил открит на дълбочина от 800 метра под леда, преди около 9 години. Някои учени смятат, че падането на метеорит или кратер в тази област също е провокирало началото на отделянето на суперконтинента Гондвана. Това обаче не е единственият кратер, открит в Антарктида. През 1989 година е намерен друг паднал метеорит близо до полярната станция, въпреки че много учени се съмняват в това, което са намерили. В допълнение към това, през 2004 година друг кратер също е паднал на територията на Антарктида. Не можем да кажем с точност дали извънземни са населявали или населяват тези територии, но едно е ясно, че този континент многократно се е срещал с отломки и небесни тела от космоса. А вие знаехте ли за тези находки, приятели? Долу в коментарите задължително споделете вашето мнение. Чета всеки един коментар и отговарям на всеки един коментар. Това за мен е удоволствие. Според анализа на моят канал, 80% от моите зрители са именно хора, които не са цъкнали абониране. Ако си сред тях, не забравяй да се абонираш за моят канал, както и да натиснеш лайк бутона и да напишеш коментар. Чета всеки един коментар и отговарям на всеки един коментар. Предполагам, знаете в началото на видеоклипа какво ви споделих, каква е моята цел и бих се радвал на помощ от ваша страна. Преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички качени до сега видеоклипове от мен, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, цъкайте, гледайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!